Μπόρκα! Τι που τι Μπόρκα! Γκόσε! Άτικα, γκρμπά καν πέντρα! Να κόντρα, δέστην να κόντρα! Μπράβο! Наведи малко главата и дистанцията. Ти водиш играта. И веднага да си след ловките. Дай колене, колене! Колене, точно така! Тъпъркът ти, Гоше, на този захват тъпъркът ти, колене. Лакти, лакти да не забравя, че има право. Имаш право и на лакти. Крака, предния крак от вънка на неговия. Айде сега! Четири минути! Гоше, ходи по неговата игра! На неговата игра! Натискай, натискай, бутни се стаза! Бутни се стаза и го служи по гръб! Помагай си на мрежата! Айде, помагай блъд! През брадата, през брадата, точно така с лаките през брадата! Три минути има! Три минути, Гоша! Не така! Спокойно, спокойно! Отдолу, отдолу! А, така. Спокойно! Айде сега, контрол! Контрол да му тъжиш! Контрол, контрол, контрол! Контрол, гледаш го! Натискай, натискай! Натискай с гърдите! Таза долу! Таза долу, Гоша! Долу таза! Внимай! Завърти го на мрежата! Завърти го на мрежата! Въртиш на мрежата! Завърти, Гоше! Айде сега! Точно! Китките търсиш и дърпаш! Търси китката! Хвани китката! Китката и дърпаш! Дърпаш. Внимавай, внимавай така, да не ти фане глезена си. Не е там, точно. Да, така, само спокойно. Две минути има. Точно така. Айде, айде колено. Гоше. Гоше. Лакти, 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 лакти. Лакти. Упъркът, упъркът. Упъркът, същата ръка. Гоше, какви е пъркът? Отвътре, отвътре ръката! Карай ръката! Карай отвътре, отвътре! Отвътре да не ти взима позиция! Изправя се на мрежата, изправя се на мрежата! Фани го отвътре, отвътре какво? Карай ръцете отвътре, отвътре! Изправя се на мрежата, на мрежата! Минути половина имаш! Иди се на мрежата, хубаво, няма стаж! Изправя се на мрежата, по мрежата! Внимавай! Изправя се така! Айде сега! Резко, резко, една минута имаш. Една минута ти остава. Резко, резко. Айде сега, пъркът в десната ръка. Виж му носи в десната. Пъркът бързо и пак хвали китката. Пъркът на момче, пъркът на хвостена и му хвали. Разплати го, айде така, ето мафия. Пак за пъркът. Само напред. Карай го на мрежата! 40 секунди имаш! Карай го на мрежата! Айде разкъсай и бягай оттам! Разкъсаш и бягай, що не е по 30 секунди! Давай сега, точно така, блъскай напред! Завърти го ти на мрежата, завърти го на мрежата! Върти се, върти се! 20 секунди! Бутай ти! 20 секунди, Гоше! Твой ти рамена отдолу, бе!
Кой трамена отдолу? Гоше, без удар! Върти се, върти се, върти се, върти се! Завърти се! Обърни главата от другата страна! Върти, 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 върти! Върти, върти! Айде сега, Гоше! Завърти се, завърти се, завърти се! Колите глава трябва да е под неговата, Георги! Колене в бедрото! Колене в бедрото! Натискай с главата! Колене в бедрото! Айде сега, пръскат с десната ръка! Ти трябва да гражи от центъра! Пръскат с десната ръка! Айде така! Ще звук тук! Завърти се! Обърни се, Гоше, и колене в бедрото! Колено в бедрото, човек! Не, той ти му би колено! Колено, Гоше! Гоше, звърци, звърци! Точно така, ама в бедрото! Хайде сега го настъпи! Настъпи го! Върти го, върти го! Гоше, има ръкаде на брадата вече. Има ръкаде. Давай, пое! Разби му глота! Пече кръв от брадата. Дай пак! Дай пак по ръката! Пак така! Резко, резко, резко! Голямо е! Помагай си с главата и си да върти. Бутай го, нямайте глава му, бутай! Айде сега да върти! Резко да върти! Резко да върти! Айде, майко! Да върти се! Малко зри, бе! Айде малко, дай! Айде, майко, трещо! Дай, Гошо, можеш! Давай! Айде, марш и преста! Айде, махай се от преста! Върти го, бе! Върти го, бе! Айде сега, бе, дега, пъркът левата! Пъркът левата ръка! Апъркът! Айде сега колено! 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 Ай, колено! Ате! Ай, така! Давай, разби му главата! Дай пак колено! Дай, наведи му главата, сега колено! Махни ръката и колено! Завърти се, завърти се! Две минути имаш! Две минути! Трябва да се маниш от клетката, ей! Върти се! Махни се от тук! Твоите глава, бутай! Ай, коляно сега! Дай коляно! Айде, завърти се, махай се оттам, бе! Пусти го! Не, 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 не така се стискаш, после ще се раби отръка. Не дай го стиска! Не така, Гоше! Айде сега, дай му! Само се завърти! Само се завърти! Айде сега, айде сега! Айде, Гоше, пръка! Айде сега, пръка! Айде! Айде завърти се, мавай се оттам, бе! Трябва да се манеш от мрежата! Махни се от мрежата, Гоше! Гоше, 50 секунди имаш! 50 секунди! Дай сега колено! Колено! Дай колено! Гоше, 30 секунди!
Върти се! Върти се! Yeah, yeah, yeah.
Дами и господа, победил с 2 на 1 съдийски гласа.